Така. Момент. Фулскрин, че ми е по-удобно. Окей, играеме... Щех кажа Minecraft. The Binding of Isaac Rebirth. Holy fucking shit. Кое е това? Значи... аз съм нещо като танк и мога да чупа всичко. Всичките камъни. Момент само. Топ шанс. Окей, аз и сега играем на един мод на Rebirth, който се казва The Tank. Много бавно. Фак. Минавайте през всичко. Щупа всеки камък наръчно, защото ме кефи сега човек. Само че ще пусна... Толкова стига. Много мазно върви тая игра, просто много ме кефи. Нали, не те кефеше графика. Не ме кефеше докато не я играх, докато не почнах да играя. What? Ето, бата щупих някакъв камък и то ми даде 2 сини сърца. Еми, ако е син камък, що не? Не беше син. Имаше ли хикс? Не знам, не видях. Ако има хикс е син камък. Ако има хикс е камък с хикс, а не син камък. Ако има хикс е син камък. Не е син камък. Син камък е. Ако има хикс е камък с хикс. Просто. Ако камъка беше син, тогава щяха да му казват синия камък. Мали бати бавното копле са. Това бати бързото копеле, бе, човек. Не знам, ще видя... Ей, взех им всичките сини сърца. Спардях са в играта, някакво хапче ме накара да пърдна. Окей, къде съм ходил? Ама много дразнещо бавен съм, бе, човек. И аз така не знам що. Ама аз, защото съм на мод. В смисъл, челендж. Да. Ти на челендж ли играеш? Не. Поне май мисля, че не. Опа. Тук няма нищо. Много съм бавен, бе. Накъде ти? Така, може да е по-добре. Чакай. Или не заеби. Няма го после. Аре. Мен ми показва колко FPS ми върви. Тебе показва ли ти? Къде го пише това? Горе вляво. Не знам. Пише ли ти някакви числа? Не. На мен показва. Браво. Не знам. Защо? И с колко? С 30. Значи аз с 60 някъде. Да. А може и аз с 30. Не, надале. Ако записваш, може. Може да. То готика като стримва някъде 60 или колко FPS каза. Може. Не ме удри, бе, пати тъпото копеле. Те са някакви супер бързи тавате. Гледай го, бе, човек! Fuck you. Е, така, щото се е по-далеч. Но типа дойде до мен. Човек, аз взех някакъв айтем, къде чупа... Леле, някакво стълба.
Абе, човек. ОТФ. Нали знаеш това? Днеска историята да ти казах. Помниш? Ага. Госпожата ми писа 2 плюса Човек за... влезе в бати стаята някаква много странна. Госпожата ми писа 2 плюса за това, бе, човек. Да, знам. Защото вкарах Чак Норис там, а то сигурно Чак Норис си е идол. Щупих някакъв камък, дето нямаше нищо на него, бе, човек. Нямаше нищо. И то ми даде синьо сърце. Сериозно ли? Да. Проблем ли имаш? Да, сигурно като умра ще играм Майнкрафт. Хубаво. Добре. Не само ти. Ама Excellent PvP, какво? PvP. What the fuck, то с червей? Как така е? Омага! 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 Аре бе. Аре, мере, педал. Мерси за картата. Кефиш ме. Още в първата стая бос. Леле, ти ги номера. Гледай как ме стреля, баси. Това е баба ли се с мен, бе, човек? О, това е трол бомба. И още ме целия баси на хални. Не мога да различа с майл бомбите от трол бомбите. Маля, бачи колко мухи. Мага. Смисли, че ще ми даде бомба, човек. Много мислиш. Дали ако минавам през войната ги чупа автоматично? Аз взех някакъв айтем, човек, къде чупа камъните. Много яко. Но аз ги чупа без айтем, защото ми е челенджа ми е такъв. Ага. Да съм някакъв танк. Имаме една стотинка, а това искам да стотинка. Аз имам 8, хаха. Не е пука особено. Нищо, аз ти кажа. Аз ти се пославам. Това цепи на диагонали. Всичките камъни ще изям. Бат свиня. Абе, това... Айтъм, ако чупиш камъни, да не е някаква маска. Не, сега ще кажа. Бах ти айтема е... някаква... Не. Оргия от мухи, или вате. някаква бутилка или някаква кофа. Вате, оргия от мухи, what the fuck? 50 000 мухи! О, мага! Преклещиха ме въгъла. Хаха. Мале, бас малата. Еба си малата. Еба си малата. Майко. Фак. О, сега нещо ме сакрафайсна и аз не знам какво. Тук няма айтъм, румове ли е? Малко тъпо. О, усещам как ще умрем като куче в този мод. Монстро. Нещо, отключих зъба на монстро. Чак Салио, аз го отключих още при първи епизод. Ама не, аз си... Нали ти казах, че ми се беше бъгнала. И аз си изтрих и пак се сприза. И виж, като не те ударат на нивото, в смисъл, като не те ударат на нивото, ние веднъж и като отключиш тази стаята с дявола къде е, са някакви честове. Не знам, мен не ме удараха нито веднъж нивото, пък не ми даде така стая. Аз не знаех, че... Омага. Fuck you. Значи аз съм на трети бос.
Трети бос. Кейвс. Да, всъщност имаме и войната, не само камъните. Да се е глупака. Аз нямам бомби, зае. Ма къде трябва оса, бе, човек? Бе, човек. Айде бе, мухички, но не сте много яки, а? Добре. Коя стая не съм експорнал? О, ето, той е едно тъпич. Аре, бе, отваряй се! Това е бос ли, бе? О, да. О, не. Значи, айде. What the fuck, монстро. Тури смърт. Това е, париж. What the fuck, монстро? Бате, монстро беше на първото ниво и сега на второто ниво пак е бос. Късмет. Не е късмет, това сигурно от челенджа. Аз не знам какво представлява въобще този челендж. Ето са къде и то доста. Мирайте, педали. Я не повръщай, бе. Я не повръщай. Аз си знам, че ще мрежи са. Не, чакай. Не, то майче, това е първото ниво, аз се бъркам, аз миналия челендж, който играх. Или не знам всъщност. Абе, чек, моли етия къде най-много ги мраза ми се панат на това, бе. Лелачи, пича, айде, чай. Охо! Фак. Ето, Бялото става червено. Ти ще ми решава. Да, бе, май съм на трето ниво. О! Да, съм некъв бати смотания, бате. Супер бавен. Какво? Стига плака, бе. Чек, аз спавам някакви... What the fuck стана то спай, ако направи? Браче, ти идеш с мене. Бате, то паяк ми скочи точно. What the fuck. Значи, имам чувството, че ще умра много мощно. След малко. То само ще прави. Не го удря! Не удри малкия пич. Ама и мен не удри. Мали за малко. Да. Добре, само тази там стая съм експлорна. Две даже. Ти търсиш и тайните стаи. Не. И аз се забравям. Тук няма айтъм румове, няма никакви айтъми по щелата. Точно. Не, аз айтъми буквално няма никакви, защото... Поне аз не съм видял. Обичам да чупа. О! Ако имах оня крак. Ама ако... Ако... Леле, чек, точно тест ли, бе? Не, ти си. Леле! Чек, аз ще ти затвора, за малко по-спаш ти звън. Нещо се бъде. Fuck you. Окей, няма да ползвам сега.
О мага, човек, че лут ли си? Окей, нямаше никакъв айтъм в тия лайна. Окей, ще говоря малко по-силно, защото съм сигурен, че не сте чували нищо. О, те с гърмат ли? Fuck you. Окей. Едното лайно почина. Чувствате, че звуци се чуя на дъга. Fuck. It's all skill. Много добър. Fuck! Бате, как да ги дожда и трите? Дожда. Да. Как мога това нещо да го копира и да го изпратя в фейс? Не знам. Ама си не знаеш. Па не знам откъде я знам. Не знам това как се копира от телефона. От телефона. От таблет от телефон, то пак така. Коп. Фейс. Не знам. И сега? Не знам как се копира и как се поставя, не знам. Мамо, внимай сега да се копира страната. Не знам с кем. После ще да. Не мога се. Бре, какви са тия звуци, бе? Кой ги прави? Добре, бе, човек. Айде при боса. Ло. Бързо ще бягаме горе, бе. Бая да не чуем. Кой е това? Ключ. Shut up. И следващото ниво. Така. Ехма. Как е толкова с танка? Томага. Бата ти чери се бах си танковите, бе. Или просто демиджа ми е много малко. Да си еба мамата така. Не мога сега, после. С малко ще... С малко ще дойда. Четири сърца. Накъм ще се кина така. Да! Добре, аз като съм супер бавен, как да...
Бре, това е супер нечестно, бате. Те имат 50 000 мумен спит, аз не мога мръдна. Чайте. Това беше. До някъде ви харесват, но спрямо го тъпо и